С водосвет, отслужен от отец Тодор, на 3 октомври бе открито ремонтираното отделение по онкохематология в Пловдивската университетска болница Свети Георги. Ангел Попов, президент на козметична компания Рефан България, стартира поредното грандиозно благородно начинание преди месец, като ремонтира в изключително кратки срокове детското отделение. Благодарение на благородния жест на господин Ангел Попов, нашата мечта да има такова болнично отделение стана реалност, заяви доктор Стоянова, завеждащ детското онкологично отделение. Да припомним, че Рефан инвестира 71 750 лева и реиновира изцяло хирургичното отделение към детската клиника в същата болница преди 2 години. За активната си помощ за различни благотворителни каузи, президентът на Рефан Ангел Попов получи благодарствени грамоти от община Пловдив, от Пловдивската митрополия, както и престижното отличие Малкият принц, като най-верен дарител.